В същото време министърът на външните работи Мария Габриел предупреди българите да избягват района в който се развиват действията в Русия. Тя допълни, че за момента ситуацията е част от вътрешните работи на Русия, а решение на президента е дали да свика консултативния съвет за национална сигурност. И още коментари за случващото се в